Пловдив. Огледайте физиономиите на хората, пак ще влезе вътре. Не може да изпусна това представление. Тъмна църква със свещи, когато са запалени свещите на слънцето. Да вдишаме дълбоко. Много труд е паднал тук. И казвам просто, аз не бих могъл дори да си помисля колко труд е попаднал тук в този стар град. Стар град на колко години? На милиарди години. Стар. Да вдишаме дълбоко и да бегаме от разни църкви. Природата е най-добрата църква. Слънцето е най-добрият проповедник. Да. Най-добрата свещ, която не гасне. Абе, Пловдив, пълен с римски крепости, с римски останки, стадиони, постройки, населявани от българи, които карат чуждоземни коли и катерина нагоре, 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 цял живот нагоре. Хубаво е тук. Приятно е да дойдеш да видиш, да вдишаш чист въздух, да се израдваш на труда на някои хора, които не са били като нас. Улица Зора. Много труд, много труд. Много труд и естетика. Пловдив. Много приятно. Тези хора, които са ги строили, тези работи ги няма. Тук са разни наследници, които нямат качеството да правят такива работи. Наследници на трудолюбие, на честност ли? Разхождам ви из стария град,
Всеки един камък е барнат. Пицо. Мачи писи. Мачинка. Котката е наследница на котки. А ние наследници на какво сме? Драги мили мои съселени полимери, на гости тук на земята, извънземни дошли без нищо и които ще си заминат без нищо, улица Зора, да се зазориме. Не можах да ви запиша звука от този параклис и сърцето много. Към стадиона на къде е? Кой стадион? Има там в център. Да. Благодаря ви, благодаря ви. Красиво е тук, приятно. Урод. Тая сутрин в 6 часа излязах и си накупих грозде. Вие знаете, аз съм плодоядец, православен храм. Димитри. Да, да влезем тук да видите. Няма, пусто е. Пусто е, но е пипнато. Православен. Има ли се естетика тези, които са го правили? Не може да се отрече. За времето си е било произведение на изкуството и сега е произведение на изкуството. Да, справо, ето вижте, прави камъни, права ръка. Абе, всеки сънува. Това дето го няма. Вижте отводняване. И ви оставам тук в размисъл и впечатления. Много ми е приятно. Излъчвам ви го
да вдишаме дълбоко и да приключим този клип с слънцето, с чистия въздух и с впечатленията, които оставаме. Ден, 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 благословен, до следващия клип. Чао!